Днес ще ти покажа защо Samsung Health наистина може да промени начина, по който планираш деня си, но и защо винаги е добре да слушаш собственото си тяло, а не само числата на екрана. В днешното видео ще демонстрирам с това, което използвам лично аз ежедневно – S25 Ultra и Galaxy Ring. Започваме с първоначалните настройки. Отваряш Samsung Health за първи път, влизаш с профила си, задаваш цели за стъпки, активни минути и сън. 3-4 минути и си готов със самото приложение. Свързването на Galaxy Ring е също толкова лесно. Galaxy Wearable, Add Device, Ring, потвърждаваш по Bluetooth. От този момент телефона започва да получава информация за пулс, температура и HRV. HRV е разликата във времето между ударите на сърцето, което е много важен показател. Знак дали нервната ни система е балансирана. На следващата сутрин, след като пръстът цяла нощ е бил на ръката ти, ще забележиш, че приложението вече е изчислило енергийния рейтинг. Число от 0 до 100, което Samsung Health смята на база сън, активност, пулс и HRV. Рейтингът е добър ориентир, но за мен лично не е абсолютната истина. Днес показва 82, значи според алгоритъма съм готов за по-сериозна тренировка и натоварване, обаче имало дни, в които се чувствам изтощен. Затова, въпреки числото на екрана, ще избера по-леко кардио и по-малко натоварване през деня. Като цяло, софтуерът предлага, но аз вземам финалното решение. Сега нека задълбаем. Докосвам оценката за съня и получавам детайли. Колко време съм прекарал в дълбок сън, как се е движил пулсът ми през нощта. Именно тук Samsung Health ме изненада най-много. Една вечер се въртях до късно, а на сутринта приложението ме попита кога за последно съм пил кафе. Беше около 17 часа, а аз лягам в 23. Health ми изписа, че кофеинът отнема време да се усвои и може да свали качеството на дълбокия сън. Преместих кафето в обедните часове и скоро дълбокият сън се увеличи с близо половин час. Продължавам с секцията Sleep. Тя показва фазите на съня, вариацията в температурата на кожата и тенденциите на пулс и HRV. Ако Galaxy Ring отчете, че телесната ми температура е по-висока от обичайното, получавам съвет да охладя стаята или да пия повече вода преди лягане. Друга интересна функция, когато напрежението ми пречи да заспя. Отварям раздел Mindfulness и пускам 5-минутна медитация. В този раздел има програма Beginner. Ако никога не си медитирал, тя ще те въведе стъпка по стъпка. При мен помага да си стабилизирам пулса и да управлявам по-ефективно стреса си. Раздела Food, признавам си, все още не го използвам активно. Тук идеята е да записваш всяко хранене, като ще получиш по-прецизна картина на дневните калории. За мен лично е по-важно да видя колко вода съм изпил и колко време съм бил активен. А сега всичко на куп. Как изглежда един мой ден? Събуждам се и виждам, че рейтингът ми е 78. Работя, пия кафе до 14 часа и отбелязвам последната чаша в приложението. Правя една тренировка около 18:30, която въвеждам, а в 22:30 Health изпраща напомняне, че е време за лягане. На сутринта получавам и статистика. Дълбокият сън е 1 час и 42 минути, с 20 минути повече от предната седмица. Samsung Health може да бъде отличен помощник, но все пак се доверявай и на собствената си преценка. Съветът ми е да използваш числата като ориентир, а не като абсолютна стойност. В следващото видео ще говорим за Sleep Coaching, програмата, която прави персонален план за сън. Ако междувременно имаш въпроси, пиши ми в коментарите, харесай ако ти е било полезно и се абонирай за още такива видеа.